Паси майката. Нунка, иди там, избери джумбарата, се запали колата и го докарай тук. Чули? Че да му видим ето. Тебе де, иди, кръв се бери. Баща ти оди ли или? Изволи. Пах, негова майка, сега сака се фърляме за него. Виж ли защо става? Леле, момче. Не го такова много, не го дръж много. Не го дръпа, че скине. Нека го... Ако сте уморил, дай да такова да... Дай се... Паси майката. Спокойно. Не, това не може да се извади. Това е 60 кило. 5-6. Танк бе, човек. Това е забил себе му майката. Лили, момче. Тая ти каня двойно колко твоя преди. Граман е, зае. Гледай. Това просто няма дърпане. Люле, момче. Ано е тук като ишлюпа, момче. Баси путката майчина. Еба ти... Митка, пустима вас. Пусна. Дръпа. Молю. Еба ти джаро. Само неколко имам сурна един камък от долната страна, дойде насам. Ева ла ти права. Чули? Дие някой да хвърля един камък там къде, само че от долната страна, да го засили към мен. Давай, дръж Митка. Държи вас, няма мото. Може да си пуска вас. Това е много голем. Голем е доста, момче. Внимай. Снимайте круга. Снимам. Прави видео. Това е големо нещо. Ау. Дръж само ми так. Дръж го и да се моли. Дръж здраво. Не го напади. Да не стане като преди само. Няма стане. Я го натукам. Това сака двама да го се каска, иначе ако... Айде та приятел. Фърля на мегата. Ево и да си насам. Събирайте. Леко. Аз си отпомня. Може. Ау. Насам идва, само че това. Тук ида. На малки дойде там, ама. Как ги го фани? Трябва двама. Това трябва да се сабличи. Оти? Защо да влизаш? Не да влезем и да мога да го изкарам, аз с ръката не мога да го изкарам това. Я че влезам. Докъде мога аз? Спокойно. Къде мога аз че влезам? Не, тук е дълбоко, никой Тук не. Не бе, там в края, там уния камъни бе. Ено уния камъни там. Да мога го Не там бе, тук бе, тук. Там където го кажеш. Дръж. По-отгоре, була! По-нагоре! Тръгна. По-нагоре. Гледаш къде е въпнат? Покажи се там на терасата. Айде, давай. Леко, да го напади. Леко. Идва бе. Така. Дай. Ау. Така. Те така. Мамичката ти, ева. Ако мога да изкарам. Спокойно, так. По-нагоре, плува. Няма да забие дъното мамицата им да ева. Не, то е... Давайте, бачка. Леко. Ако го изкарам, ще я видиш това. По-насам, була. По-насам. Само леко да не цапнеш нас. Слезни долу ми така ти. Evo насам. Не може бега на улицата. Умори ли се, бе?
Слези на терасата, бе! На терасата и ки гледаш. Вите, десвай го. Много... Леко. Тръгни да... Такова, аванс много студен. Аванс си такова. Мале. Това. Си я фърля. Задръж малко топката. Ах ти майката, човек. Няма да се покажа отвън към мантата му, бе. Тая бие надолу направо. Ай, ще игра. Дръж сериозно там. Аха. Влакното не го опара. Круме. Нека бе, не се стрескай. Това го изпусна камерата. Сами на камера. Нямаше колко. Ай го насам се. Къде го караш на там? Къде? Он сам си ода на там. Ти в част си. Ти в част си. Аванс. Това, че се удавите. Не го напъваме. Он сам се кача нагоре и аз дигам. Как го напъвам и ти? Част си. Гледаш го? Лекичко. Море. Лекичко. Хубаво спорта. Кара го на бабата путката. Вкарал си го. Стъгна нагоре и скара го отбътна въздуха, маза го за майче. Мочи ти. Подигай го нагоре на селек. Он се обусил. Отгоре да... Внимай. Само гледай в окното да не фаниш.